Безредиците са избухнали с нощи след битов скандал в ромската махала Изток. Полицаите от града са били принудени да искат подкрепление от жандармерията в Пловдив. В квартала има засилено полицейско присъствие. Всичко започва около 18:30 часа с нощи на улица Спартак в така наречената махала Токайто. След пререкание, две малки групи почерпени роми се сбиват помежду си. В началото е имало и такива неща, като хвърляне на камъни, едни срещу други, използване на бутилки, дървени предмети, но за щастие на базата на бързото реагиране няма по-сериозни жертви и щети. Реакцията е била на полицаите от районното управление. След като овладяват ситуацията, те си тръгват. Малко по-късно обаче планва нов бой като реванш на предишния. В него участват повече роми, а тълпата наоколо според полицията стига до 400 души. В резултат от сблъсъка, мъж и жена са с леки наранявания по главите. 5 са арестувани заради участие в боя. Но в Токайто и в съседната махала Парцела, ромите твърдят, че с нощи униформените са били наред не само мъже, но и деца. Полицаите бяха и накараха ми да отварям вратата, отвориха ми вратата, влизнаха ми на двора и така ми застана точно срещу мене и така силно ми замириса, че викам, направо са пияни. Влезнаха как спи детето, с ритници, с крака, излезнаха, тук на асфалта го свалиха и го пребиха от бой. Аз казвам, бате, стига, не да ми удрете, тук само си бухалката ми удръща. Директорът на полицията в Пазарджик категорично отрича в махалата да е имало конфликт с етнически или религиозен характер, както и да е имало полицейско насилие. Към момента категорично мога да заявя, че нямам данни за употребена полицейска сила, т.е. физическа сила и помощни средства извън рамките на закона. Мнозина от ромите се заканват да потърсят правата си в съда.